В момента сме навън в планината. На най-високия връх бяхме ето там. 2030 метра. Най-висока точка в Пекин. Това в момента, което снимам, са бизони. Диви бизони. И ние се приближаваме към тях. Надявам се, че това няма да е последния ми запис. Имат си рога и така нататък. Има човек, двама човека, които ги пазят, който може би си мисля, че не са чак толкова диви. Времето е много хубаво, горещо, но и с слаб ветрец, който духа. Ето сега съм по-близо до един бизон. Не се вижда много ясно, но искрено се надявам да не наподгоня. Ей го там. Няма да се доближавам чак толкова много, да не стане маламашки. Ще направя малко зум. Нещо като крава. Но, която не знам как, дава ли мляко или не. Китайците ги наричат Мао Нио, който в превод означава даме Иво, който в превод означава космати говеда или крави. Не са планински крави, нали се вика Шангнио, но тъй като имат много косми, ги наричат Мао Нио. Странно наименование. Ето тук има едни бели особи. Ето това. Изглеждат изключително колоритно и големи, с някакви големи рога. Такива не съм виждал още през живота си. Дъвчите не гледат. Опасно е все пак с дивите животни да се наближаваш толкова близко, защото не се знае какво може да стане.